лекари, заплашени с обвинения за тежка и средна телесна повреда след разследване на Господари на ефира. Прокуратурата се заема с онкодиспансера в Пловдив. Най-малко петима пациенти се оплакаха, че са им поставени погрешни диагнози и са подлагани на тежки операции без нужда. Днес медицинският одит влезе в болницата. Има ли вече резултати от проверката? Репортерът на Господаря на ефира Илиян Велков. Илиане, слушаме те. Намираме се пред онкологичния център в Пловдив. Тук през деня влязоха полицаи и прокурори. Причината са точно тези 5 случая на жени, за които ви разказахме, на които са направени тежки хирургически интервенции с отстраняване на органи. За тези интервенции обаче медицински доклад показва, че операциите са били неоснователни. Това твърдят становищата медиците. Накратко казано, от документите става ясно, че на здрави жени са правени на нужни операции. Реакцията на прокуратурата беше бърза. Иземат се документи, ще се разпитват свидетели. Лекари сигнализират от години за порочната практика пациенти да се подлагат на ненужни манипулации с цел усвояване на скъпоплатени клинични пътеки от здравната каса, но до сега не е обръщано сериозно внимание на проблема. Един от показаните случаи е на 47-годишна жена с бучка в лявата гърда. В епикризата й липсват първоначални данни за злокачествен процес, но по време на операцията патоанатомът прави заключение, че има данни за карцином и на жената се извършва премахване на гърдата. След последните разкрития, пациентите в онкодиспансера са притеснени. Как си обяснявате, че такива неща се случват? И ми за пари. Какво да ви кажа? За да теглат от касата пари. И наистина слушам така между пациентите и почват да се съмняват и те. И... Дали са оперирани правилно? Да. И наистина това е много страшно да ви кажа. Наскоро на Спаска е премахната градата след интервенция в онкологичния център. Смятате ли, че правомерно са отстранили ли? Имате съмнение след тези разкрития? Просто им се доверявам. Имам ли друг избор? Министерството на здравеопазването и прокуратурата започнаха мащабна проверка на онкодиспансера в Пловдив след разкритията на Господаря на ефира. И разпоредено извършването на проверка за така наречената професионална небрежност, изразила се в евентуално причиняване на средни и тежки телесни повреди на различни хора, които са се обърнали в случая за помощ към онкодиспансера. Шефът на онкодиспансера отрича твърденията. За първ път го чувам и това е твърде тревожно твърдение, което правите, за което аз като управител ще взема мерки и най-вероятно ще назнача проверка. Нашата основна цел и задача е ранно откриване на различните локации на туморите. Това включва ли? Дайте да ви изрежем органите, защото евентуално може да се разболете. Категорично не. Това, ако се докаже, най-малко очакваме вашата оставка. Това е най-малкото, което очакваме. Ако се докажат твърденията, виновните ги грози затвор между 3 и 10 години. Основният въпрос при извършването на едно престъпление, когато той има някакъв икономически аспект, е кому е изгодно. Това ще търсите вие. И това ще търсим. Проверката на прокуратурата се очаква да приключи до 10 дни. Следващата седмица се очакват и данните от проверката на Здравното министерство. За разследващите е изключително важно хората, които имат подозрение, че техните органи са премахнати също неоснователно да подадат сигнал за това. В Господаря на ефира продължаваме темата. Илиан Делков от Пловдив, още разкритие очаквайте в Господаря на ефира.